Какво ще си кажеш за работата? Ето, провокирам те директно. Перфектен си. Не, перфектен. Щом ти се чувстваш добре, значи нещата са станали добре. Той и психологически този момент. Да. Че човека някак си извън чисто... Защото алопецията е медицински проблем, нали така? То си е заболяване. Да. Автоимунно заболяване. Не е задължително да е автоимунно. Така ли? Да. Okay. Значи, когато става въпрос за оплешивяване или алопеция, тя може да се дължи на множество различни фактори. Този, който е най-благоприятният за нас от гледна точка на това да може да помогнем на пациентите посредством трансплантация, е андрогенната алопеция. Т.е. тогава, когато става въпрос за наследственото оплешивяване. Както в този случай. В този случай ние можем да бъдем максимално полезни, тъй като космените фоликули, косъмчетата, така да го кажем, да могат всички да ни разберат, които са в зоната на тила и в зоната над ушите, всъщност нямат чувствителност към действието на хормона тестостерон. Тоест, те могат да ни послужат като перфектния донор, посредством който да постигнем много добри резултати там, където е проблемната зона на скалпа. За целта ние трябва да сме относително сигурни, че това е причината, защото ако причината е друга, всъщност може да има неуспех на процедурата. Заради това, както помниш и каква е другата причина? Другата причина да може да бъде... Да го уточним, защото хората ще си казват сега коя тая друга причина. Да, значи може да се дължи, може да става въпрос за стресогенна алопеция, т.е. може да става въпрос за изтъняване на косъма, разрехавяване на косата следствие на стрес. Когато е автоимунно? Когато е автоимунно, най-често се дължи на състояние, което се нарича тироидит на Хашимото. Това е свързано с щитовидната жлеза. Това е заболяване на щитовидната жлеза, при което има антитела, които са насочени срещу нея. В определен момент, ако жлезата бъде поставена в ситуация хронично или остро, да не може да осигурява тези, така да кажем, витамини и хормони за косата, тя започва да ги преразпределя към жизненно важни органи и косата започва да страда. Така че, когато имаме такива пациенти с тироидит на Хашимото, в нашата клиника ние извършваме трансплантация, но те трябва да са наясно с възможните рискове и макар и все пак някакъв процент на неуспех от процедурата. Може да се дължи също така и на така наречена тракционна алопеция, която принципно за представители на европеидната раса не е толкова характерна. Тя с какво е характерна? Тракционна е в резултат на тракшън, т.е. от теглянето и опъването на косата. Много често, между другото, тук може би трябва да се коригирам, понеже казах, че не е характерна за европеидната раса, но много често дамите си връзват косата и я опъват силно назад, което може да доведе до едно разрехавяване в зоната на херлайна, т.е. най-предната линия на окосмяване. И честно казано, може би през последните 2 месеца сме имали 3 жени, които са с този тип оплешивяване, да го наречем, които смятам, че трансплантирахме успешно и живот и здраве ще ви покажем и техните резултати вече по нашите социални медии като контакти. На колко души до тук ти помогна? За коса конкретно? Да, косата. За мен ти си бог в 2 неща. За мен казвам. Едното е косата и другото е структурирането на тялото. Благодаря за което. Надявам се всички, които са се подложили на интервенции и са се доверили на нашия екип, наистина да чувстват такова нещо. Сигурен съм, че има и хора, които може би сме постигнали 90 или 95% от техните очаквания. Никога не можем да постигнем винаги перфектните резултати, но винаги се стремим да постигнем най-доброто от себе си. Специално за трансплантацията на коса ние се занимаваме с това вече, дано да не излъжа, но мисля, че са около 6 години и половина. Като за този период от време, чисто статистически, мисля, че имаме около 420 човека, които сме ги трансплантирали. Както казах, дано да не подведа, но ако подвеждаме с малка цифра, не е сериозна. И смея да твърда, че успеваемостта от гледна точка на удовлетвореността на нашите пациенти е над 90%. Много е. Аз даже си сложих 97%, че сме постигнали. Поне в моята глава така стои като резултат. И всъщност, нали, човек трябва да има търпението, за да се случи. Да, специално при процедурата за трансплантация на коса, пациент трябва да има отдадеността нещата да се случат. Тоест, трябва търпение, трябва отдаденост, както беше и в твоя конкретен случай. Не винаги, ти го знаеше конкретно,
Още когато дойде на консултация при мен, ти казах, че всъщност най-вероятно ще се наложат 2 процедури. Да, просто аз бях нетърпелив на първата и бях много спокоен на втората. Да. Това беше... Защото в твоя случай се води, казват се мега кейсове, т.е. над 5000 фоликула. Да. По мои спомени ние взехме 3500 първия път и 2000 фоликула втория път, дано да не бъркам. Толкова е. Приблизително толкова. Както казах, топ плешото на България беше при теб. Да, но виж сега вече. Въпросът е, че изглежда поне по мое мнение, може би понеже и аз съм го правил и съм, пристрастен, но мисля, че нещата изглеждат максимално естествено. Първо е много естествено. Второ, аз мислех, че много дълго време ще имам някакъв дискомфорт, ще имам нещо, което ще усещам. Това абсолютно е седяло само в главата ми. Няма такова нещо. Човек просто свиква. И другото е, че ти като казваш, нали, че първите 10 дни са много отговорни и пациента трябва много да внимава, аз си представях нещо много по-драматично. А всъщност то не е толкова драматично. Всъщност трябва малко търпение и отговорност. Да. Защото нали, ти не можеш само просто на лекаря да се довериш, да кажеш ето направи го, той да го направи и ти след това да се прибереш вкъщи, завиеш главата с възглавницата и да легнеш да спиш. Това е като при всяка една процедура в нашата практика. В сферата на пластичната хирургия, ако пациента разчита, че ще дойде при доктора, той ще си свърши добре работата, дай Боже да си свършим добре работата и хората са доволни, и оттам нататък нещата приключват, то нещата просто не са така. Живота си върви, промените в тъканите съответно ние не можем да ги спрем. Така че след като сме постигнали един добър резултат, за да може хората да се радват на този резултат възможно най-дълъг период от време, те трябва да продължат поддръжка. Тази поддръжка може да се изразява в това, както е в случаите за трансплантация на коса, да си правиш PRP или плазмотерапия за косата, да правиш екзозоми за косата, да правиш лазерни процедури за косата или, както ти сам си правиш вкъщи, поддържаща терапия с веднъж на ден, примерно, ще си сложиш определен препарат в зоната на скалпа. Не е толкова тежко, не е толкова неприятно. Общо взето това е все едно, че си измиваш зъбите сутрин. Какво толкова е като усилие. Също и за процедурите за контуриране на тялото. Добре, постигнали сме добър резултат, но оттам нататък този човек трябва да продължи някакъв физически и хранителен режим. Ако има желание, естествено може да продължи с различни неинвазивни или минимално инвазивни процедури за стягане на кожата, стапяне на мазните. Всички тия неща ги предлагаме в нашата клиника, но аз винаги казвам на хората, след като видите хубавия резултат и добрия резултат, вие общо взето в повечето случаи сами получавате някакси този съзнателен стимул да продължите да го поддържате. И на мен се струва много арогантно да излезе след такъв контур на тялото и да изядеш 3 двойни чизбургера. Арогантно ми изглежда. Аз не бих го направил. Никато да не съм го виждал, но или пък да се удавиш в 2 литра вино. Не, това е, как да кажа, то не е неуважение, в никакъв случай не е неуважение към човека, който ти е извършил процедура. То е неуважение към самия себе си. Разбира се. Тъй като ти си се подложил на една сериозна процедура, която в някои случаи изключваме трансплантацията на коса, която, както знаеш, се прави цяло с локална упойка при нас. Но процедурите за контуриране на тялото са процедури, които продължават 1, 2, 3, 4 часа, могат да продължат, понякога може и повече, зависи колко голяма зона третираме. И това е с обща упойка, това е с възстановяване. И след това този човек, ако няма стимул да продължи, това е по-скоро няма смисъл да си прави процедурата.